Давидов псалом. Съди ме, Господи, защото съм ходил в незлобието си. Уповал съм на Господа, без да се поколебая. Изследвай ме, Господи, и ме изпитвай. Опитвай вътрешностите ми и сърцето ми, защото Твоето милосърдие е пред очите ми, и аз съм ходил в истината Ти. Не съм сядал с измамни хора, и с лицемери няма да отида. Мразя събранието на злосторниците, и с нечестивите няма да седна. Ще измия в невинност ръцете си, така ще обиколя жертвеника Ти, Господи, за да възглася с глас на хваление и да разкажа всичките Твои чудесни дела. Господи, обичам местонахождението на Твоя дом и мястото на скинията на славата Ти, да не отнемеш душата ми заедно с грешните, нито живота ми заедно с мъже жадни за кръв, в чието ръце има злодеяние и десницата им е пълна с подкупи. А пък аз ще ходя в незлобието си, изкупи ме и се смили над мен. Кракът ми е стъпил на равно място, в събранията ще благославям Господа. Давидов псалом. Господ е светлина моя и избавител мой, от кого ще се боя? Господ е сила на живота ми, от кого ще се оплаша? Когато се приближиха към мен злосторници, противниците ми и неприятелите ми, за да изядат плътта ми, те се спънаха и паднаха. Ако се опълчи против мен и войска, сърцето ми няма да се оплаши. Ако се повдигне против мен война, и тогава ще имам увереност. Едно нещо съм поискал от Господа, това ще търся, да живея в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му, защото в зъл ден ще ме скрие под покрова си, ще ме покрие в скривалището на шатъра си, ще ме издигне на канара, и сега главата ми ще се издигне над неприятелите ми, които ме обкръжават, и ще принеса в скинията му жертва на възклицания. Ще пея, да, ще славословя Господа. Слушай, Господи, гласа ми, когато викам, смили се също над мен и ми отговори. Когато Ти каза, търсете лицето ми, моето сърце Ти каза, лицето Ти ще търся, Господи. Да не скриеш от мен лицето си, да не отхвърлиш с гняв слугата си. Ти ми стана помощ, не дей ме отхвърля и не дей ме оставя, Боже Спасителю мой. Защото баща ми и майка ми са ме оставили, Господ обаче ще ме прибере. Научи ме, Господи, на пътя си и ме води по равна пътека поради онези, които ме причакват. Да не ме предадеш на волята на противниците ми, защото лъжливи свидетели са се вдигнали против мен, които дишат насилие. Ако не бях повярвал, че ще видя благостите Господни в земята на живите, бих премалял. Чакай, Господа, дерзай и нека се укрепи сърцето ти. Да, чакай Господа. Давидов псалом. Към теб ще извикам, Господи, канара моя, не замълчавай към мен, да не би, ако останеш мълчалив към мен, да заприличам на онези, които слизат в рова. Послушай гласа на молбите ми, когато викам към теб, когато вдигам ръце към най-вътрешната част на твоето светилище. Не ме завличай с нечестивите и с онези, които вършат беззаконие, които говорят мир с ближните си, а в чието сърце има злоба. Въздай им според делата им и според нечестието на постъпките им. Въздай им според делата на ръцете им. Отдай им каквото заслужават, понеже те не внимават за делата на Господа, нито за делата на ръцете му. Той ще ги събори и няма да ги съгради. Благословен да е Господ, защото послуша гласа на молбите ми. Господ е сила моя и щит мой, на Него уповава сърцето ми и Той ми помогна. Затова се развесели сърцето ми и с песните си ще го възхваля. Господ е сила на народа си, Той е крепост за избавление на помазаника си. Избави народа си и благослови наследството си, храни ги и ги носи до века. Давидов псалом. Отдайте на Господа, вие синове на силите, отдайте на Господа слава и могъщество, отдайте на Господа дължимата на името му слава, поклонете се на Господа в свята премяна. Гласът Господен е над водите, Бог на славата гърми, Господ гърми над големите води, гласът Господен е силен, гласът Господен е величествен,
гласът Господен троши кедри. Да, Господ троши ливанските кедри и ги прави да скачат като теле, Ливан и Сирион като див вол в младостта си. Гласът Господен разцепва огнени пламъци, гласът Господен разтърсва пустинята, Господ разтърсва пустинята Кадис, гласът Господен прави да раждат кошутите и оголва горите, а в храма му всеки възгласява слава, Господ седна като цар над потопа. Да, Господ седи като цар до века, Господ ще даде сила на народа си, Господ ще благослови народа си с мир. Псалом, песен при освещението на Давидовия дом. Ще те превъзнасям, Господи, защото си ми издигнал и не си оставил неприятелите ми да тържествуват над мен. Господи Боже мой, извиках към теб и ти си ми изцелил. Господи, извел си от преизподнята душата ми, опазил си живота ми измежду онези, които слизат в рова. Пейте на Господа свети и негови и възхвалявайте святото му име, защото гневът му е само за една минута, а благоволението му е за цял живот. Вечер може да влезе плач да пренощува, а на сутринта иде радост. Аз в благоденствието си казах: няма да се поклатя до века. Господи, с благоволението си ти ме беше поставил на твърда планина. Скрил си лицето си и се смутих. Към теб, Господи, извиках и на Господа се помолих. Каква полза от кръвта ми, ако сляза в рова? Пръста ще те славослови ли? Ще възвестява ли истината ти? Послушай, Господи, и се смили над мен. Господи, бъди ми помощник. Превърнал си плача ми в игра за мен. Съблякал си ми вретището и си ме препасал с веселие, за да ти пее хвала душата ми и да не млъква. Господи Боже мой, довека ще те хваля. Сине мой, ако си станал поръчител за ближния си, или ако си дал ръка за някой чужд, ти си се впримчил с думите на устата си, хванат си с думите на устата си. Затова, сине мой, направи следното и се отърви, тъй като си паднал в ръцете на ближния си. Иди, падни при краката на ближния си и го моли настоятелно. Не давай сън на очите си, нито дрямка на клепачите си, докато не се отървеш като сърна от ръката на ловеца и като птица от ръката на птицеловец. Иди при мравката, о ленивецо, размишлявай за постъпките й и бъди мъдър, която макар че няма началник, надзирател или управител, приготвя си храната лете, събира яденето си по жътва. До кога ще спиш, ленивецо? Кога ще станеш от съня си? Още малко спане, малко дрямка, малко сгъване на ръце за сън, така ще връхлети сиромашия върху теб, като разбойник, и немотия, като въоръжен мъж. Човек не храни майко, човек беззаконен, е онзи, който ходи с извратени уста, намигва с очите си, говори с краката си, дава знак с пръстите си. Който има извратено сърце, непрестанно круи зло, се е раздори. Затова гибелта му ще дойде внезапно, изведнъж ще бъде съсипан и то непоправимо. Шест неща мрази Господ, даже седем са мерзост за душата му: надменни очи, лъжлив език, ръце, които проливат невинна кръв, сърце, което круи лоши замисли, крака, които тичат бързо да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжа, и онзи, който се е раздори между братя. Сине мой, пази заповедта на баща си и не се отклонявай от наставлението на майка си, завържи ги завинаги за сърцето си, увий ги около шията си. Когато ходиш, наставлението ще те води, когато спиш, ще те пази, когато се събудиш, ще разговаря с теб, защото заповедта им е светилник и наставлението им е светлина, и поучителните им изобличения са път към живот, за да те опазят от лоша жена, от ласкателния език на чужда жена, да не пожелаеш хубостта и в сърцето си, да не те улови с клепачите си, защото поради блудница човек изпада в нужда за парче хляб, а прелюбодейката лови скъпоценната душа. Може ли някой да сложи огън в пазвата си и дрехите му да не изгорят? Може ли някой да ходи по разпалени въглища и краката му да не се опекат? Така е с онзи, който влиза при жената на ближния си, който се допре до нея,
няма да остане ненаказан. Дори крадецът не се отървава ненаказан, даже ако краде, за да насити душата си, когато е гладен. И ако бъде хванат, той трябва да върне седмократно, трябва да даде целия имот на къщата си. Онзи, който прелюбодейства с жена, е безумен. Който прави това, би погубил душата си. Биене и позор ще намери, и срамът му няма да се изличи, защото ревнуването на мъжа е истинска ярост, и той няма да пожали в деня на възмездието, няма да иска да знае за никакъв откуп, нито ще се умилостиви, дори и да му дадеш много подаръци.